Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Online, където ще играем състезание, в което пътищата се пресрещат. То по-скоро е само един път, като трябва да стигнеш от точка А до точка Б и така да се върнеш няколко пъти. Какво обаче специалното тук, че на всяка обиколка, по-скоро на всяка половина обиколка, ще сме с различна кола, която ние си нямам идея каква ще бъде и ще стане мазало. Преди да започнем, ако искате още подобни видеа на GTA 5 или тунинг предизвикателства, които скоро предстоят, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че може да използвате промокодовете ми HEX22 и HEXPC22 за отстъпки в OZOMG. И освен това, ако си търсите ефтини игри, може да пазарувате от G2A, като линк към техния сайт ще откриете долу в описанието. Разбира се, днес в 16.00 продължаваме с стримовете, така че заповядайте във Facebook страницата ми. Стримът този път ще продължи 8 часа, защото вчера едва му целях 12 часа. А сега ви пожелавам приятно гледане. Абе, спокоя, няма кой да те хване. Да се притесняй. Не си ти хакерчето. Не се знае дали има хакерчи. Аз няма да я мъча колата в началото, защото знам какво ще стане. Добре, дошли в младост 5. Тереререр, Василно обратно кара. Васе, ти се изправи, мене ме обърнаха. Стига бе, брат, аре път, умри! Гъмнете! А? Дай се боли топката и изкача кака. Браво, радвам се да го чуя. На коя позиция си? Ел, 12-та. 12-та. Радвам се, монстър, за вас. Кой друг освен мен? Нуклеар бомб! Я ви кажи какво прави като удари. Нищо. А ти предния път как гръмна? Аз си паднах под двигател. Малко уши. Чай, тук малко ще забавя, че колата почна да криви. Ух, майко. Тия се връщат с трофи тръци. Това бате хвърчи. Айде, стига да! Най-накрая стигнах. Вили сте се за къде ще ги там? Да. Толкова му направи, мате. Не знам, там... На някой гумата му изфърча. Гренете се, блъскаме челно, бе! Блъскаме се челно, ако сте монстъра. Гренете, ти ще слушаш Васил, мен не мен, така ли? Абе, път калеймон такъв. Гренете изфърча. О, кофи тръка, брат, колко по-добре се кара тук. Ей, че тата ми мяза на Штрауса. Някакъв вече си е сменил... Първия си смени колата тук, що? Я да видим с какво ще дойде. С формула, подскачаща. Къде е, рампа. Подскачаща пък аз. Ай му! Плюс, че си взех и бомба. Добре. Дай ми нещо. А, тук не ме обръщаш. Окей, игра. Ще го запомня. Ще го запомня ти на хална такава. Идвам, Васе. И аз съм тук. О, гренята! Гренята го прецака, човек! Не, гренята, извиняй, това не го направих на лошо. Ой! Внимай, пич. А, така, внимателно, внимателно. Аз тя по принцип добре ги правя. Може да ме с стратегия и внимание. Аз не се силя прекалено. Да, стратегически. Аз така спечелих едно такова, оня ден. И то много спечелих. Единствения път, когато съм печелил такова, беше като карах супер бавно. Не, аз карах... Тогава наистина карах. Аз карах с разсъдък и внимавах и тактически подходих. Е, на практика това означава да караш бавно на това. Не точно. Кво е това? О, не. Не, о, стратегия тук няма да има. Тук няма да има стратегия. Тук има болк сам. Тук вече е болка, да. О, това не го боли от тия коли. В смисъл, не хвърчи от тях. А, защото е дебело. Да. Той като тебе. И не го изстрелват. Аз не съм дебел, Васи. Даже съм по-лек от тебе, мисля. Колко си? Показа, че не ме изстрелват! Колко си, бе? Изстреляха. Колко килограма си, бе? 60 и колко и... 5 мисля, че в момента. Ти си по-тежък от мен, аз си с 10 см по-нисък. Как съм по-тежък от тебе? По-тежък си, аз съм по-лек. Е, ба, ти лекия си, значи. Еми, аз като спрях фитнеса и отслабнах, да.
Давай, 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 давай назад, а ще го минавям. Аз станах първи. Ми да, мене като ми стреля формулата. И сега има още една формула. Тази дори няма да... Да изкачвам срещу нея, защото знам какво ще стане. Добре. Това драго прескоча преди да стигне до мен. Добре, да успях. Абе, кола спри, бе! Мале, това обаче колите му как гадно завиват. И ти ли си на та, още на та? Брат, аз това няма да го спечеля никога. Такова не мога да печеля. Але, арси количка, не картинга! Как си стигнал до финиша, бе? С това дебелото. А, не с това не. Седно спуси. Картинг, бе, боже! Е, даде картинг. Защото почна да си променяш мнението по едно време. То няма разлика. Мисля, че това е малко по-бързо от другия. А, мисля, че обаче съм на два хита живот от големите. Да, но да те убият. Искрено се надявам. Ими аз на половината хелт съм. Не, не, тия пичове седно нарочно се спряха в мене. Това междуто е готино, че пише Vehicle Health. Преди май не го пишеш. Да, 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 да. Определено. Така. Не бе, пич, не минай директно от мене. А то се опита нарочно да ме гази, май. О, следва една много брутална кола. Кога стигна, бе? Ай, умри! Проблема е, че си доста напред. Това е много добре, даже бих казал аз. Не, не, няма да спечелиш ти. Само, какво е това? Ой, бе, това няма как да не да го фъкъпнеш дори един път, мамка му. Бе. Там съм, там съм, там съм, там съм, хайде, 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 хайде. Ба се, моля те, само ви припомни, че бяха контролите, наистина не ги помня. Не знам. Моля те. Е, пишете ги! А, е, jump. Окей, ясно. Айде, смяна! Така. Това е брутално, човек. Бронирана кола. Аз така нарочно подскачкам. Малко. Съжалявам. Е, брат, не мога да се удара с това наистина. Дори не го видях, докато не се удари в него. Да, брат. Аре нещо те убие! Мале... Здрасти. Чао. Няма ли да те блъсне нещо? А те блъскат ме! Какво ще убие? Не, не да те убие, не да те блъсне. Да те убие, да те респаун. Както мен няколко пъти ми направи. Ох! Брат, защо само аз умирам най-много, бе? Мисля, ако някой ще гръмне, ще съм аз. Бе, това е ужасно закаране. Нямаше никакви ефекти, нали нямаше? Здравей, колега! Оле. Айде, време за смяна! Не, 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 не ти е време за никаква смяна, умри! Напротив. Още един лев. Мале, щях да се самоубия. Ле, ле! Е, сега ще стане проблем. Дано. Е, сега ще стане сериозен проблем. Нещо, с което оня ден го правих му това нещо. Не мислиш, не си спомням, така че. Какво сме правили онзи ден с това нещо? Не, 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 не с тебе. Това, което аз играх. А, това не е такъв проблем. Ако не те блъсне нещо. Като те да не са тръгнали да те убиват, така че... Хайде това! По-бързо! Щом ще е Джун, трябва да се обърна по-бързо. Пазиме баланс. Давай, Джунче, давай, Джунче! О, не. Аз знам, че се обърна на тази обиколка, просто някак да не се. Мале, щях да падна от картата точно преди финала. Не, не си на финал, нали? Не, не си. Но, имаме последна смяна съм. А, не, няма какво да те убие. Те спряха да се бутат. Мотор! Оооо! Хубавия Сутарото! Бъгавстината на Макс. Има едно единствено нещо, което мога да направя. Да му удариш? Не, как ще удара? И аз така мисля. Крейдета ме... Мале... А! Не, не падна! Не падна!
Майко, изкарам я къл мизерник такъв. Ма как да те убих, ти си го направил на практика, трябваше да изхвърчиш. Защо бе, аз защо? Не брат, няма отново. Оу, един го смачкаха пред мен. Няма няколко поредни пъти играта така да направи. Не. Давай, Шутаро, ще летиме с тебе днес. Давай. Последна смяна. Умре! Арси количка. Знаех си. Давай, Шутаро. Това не е чак толкова бързо. Не е там. Ето го а не, това не е монстъра дори. Или ти беше? Аз съм с един жълт мотор. По-скоро са жълт костюми и оранжев мотор. Хайде. Давай, арси количка. Давай. Зелия? Моля, преди ще те убие. Не, ще убият. Опа. Чай, ще се стане много лошо за малко. Минах под един джун човек и скарах си акъла. Абе, нека да те убие този джун да не си скарваш акъла. Не. Хайде. О, не, май ще има още една смяна обаче. Не знам, нямам никаква представа човек. Да, ти даде трактор, с трактора имам шанс да те спи. Охо, май финиш! Не знам! Нека видим! Не! Виждам финиша вече. Не го виждаш! Пичове, бутайте лъсю! Стига да е грейдет, ако ме троли ще те прибия. Бига! Вижте го! Как аз с наземната кола съм. Прескочих ги тия гадите, ето го монстъра! Тия най-гадите ги прескочих. О, не, има едва едно дюнче. Абе, това как е толкова бързо, аз не ще колко дюн. Така. Мисля, че няма какво да ме спре. Ще шибне. Няма хора пред мен! Няма хора пред мен, всички са от друг... А не, двама човека има. Моля ви тия двама човека, някак си да те катастрофират или да се изключиш сам. Идвам! Няма, не мисля, че ще стигна. Удариха ме. Се метнеш сам. На мен не ми трябва да те ударят, трябва да те хвърлят. Ти ли си зад мен? Не си, това е. НЕЕ! Викторе! Не, аз ще изтрига... Монстър, ако не ми дадеш победата, ще те пребия. Първо, се лунахме с Дюн. А, добре. Радвам се. Айде дай ми победата на мене обаче, ще ли съм печелил. Айде, ти го печелиш, ама си искам победата за ронова времето, дето бърках пътя. Искаш ли? Така сме квит. Чакай, аз го печеля, ама... Как така? Ти го печелиш, ама аз ще взема победата като статистика. Не. То пак ме изнесе, бе, брат! Дюнчетата! Има още едно дюнче, внимавай! Трети път ме изнесе! Еми, май не ти е било писано. Мале, щяха да ме убият. Леле, дюн! Дюновете, бате, какви са задници всички. На финиша съм! Моля ви! Не, Васе, чакай. Грейде, това беше нарочно, май. Айде за това, което обърках пътя. Ето го! Че ме трули, той се респауна с тира и са ме трули нарочно. Ето го! Дай мене така, не бой за няколко пъти. Не! Спри! Ето го! Ето го! Три, две, финиш лайн! Няма да ги постебиваме. Окей, няма да ги. Заправим още едно. Добре, може би имах и доза късмет, но и доста тактически подходих. И това ми спечели играта. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още подобни, не забравяйте да шупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.